Още от своето създаване в началото на 2025 година, един от новите образователни центрове в София, частна школа Мечтатели, заявява уверено стремежа си към иновативно обучение, основано на модерна методология в областта на музиката, езиците и хуманитарните науки. Като естествен етап от развитието си, през втората половина на годината Мечтатели разширява дейността си с програми по визуални и приложни изкуства, както и обучения насочени към личностното развитие и социалните умения. Създателят на школата, Лили Вълчева, говори за предизвикателствата по пътя на нейното изграждане и за основната идея, вдъхновила появата на Мечтатели. Създадох частна школа Мечтатели не с идеята тя да се превърне в алтернатива на държавното образование, колкото с идеята да се превърне в едно алтернативно образователно пространство за едно допълнително и пълноценно обучение на младите курсисти. Основните дисциплини, които въведох в школата, бяха хуманитарните науки, музикалните дисциплини и чуждоезиковото обучение. Към момента започваме да добиваме една визия за развитието на визуалните изкуства и развитието на приложните изкуства, както и на личностното развитие. Отделно от това започнахме работа по онлайн академия на науките, чието дисциплини ще бъдат математика, природни науки и също това нещо го създадохме като една платформа за едно допълнително обучение на младите ученици. Аз много се интересувам от това, от какво се интересуват нашите курсисти и започнах да забелязвам, че все повече от тях се осланят на изкуството, независимо с каква област на познанието те се занимават и практикуват. В визуалните изкуства ние залагаме идеята за развиване на живописта, графиката, а в приложните изкуства залагаме идеята за скулптурата, за апликациите и много други приложни изкуства. Днес учебният център работи със своите ученици както на място в София, на адрес улица Българска Морава 94, така и в онлайн среда. Лили Вълчева подчертава значението на креативността и на естественото задълбочено усвояване на знанията, като водещи принципи в обучителния процес. Относно нашата подготовка за НВО и ДЗИ по български език и литература и математика, ние разчитаме на иновативните и креативни учители, които не са забравили какво е да бъдат ученици и същевременно са достатъчно подготвени, за да могат да помогнат максимално на нашите курсисти. Много е важно да отбележим, че дори в обучението ни по български език и математика, които се смятат за сериозни дисциплини и те са, но всяка една дисциплина е такава, ние много разчитаме на креативният подход на обучение и също така много разчитаме на това децата реално да разбират това, за което им говорим, не просто да звучи като една суха лекция. Както вече сигурно сте разбрали, ние предлагаме едно хибридно обучение в нашата школа, както онлайн, така и присъствено, включително и за нашите чуждоезикови курсове, които се основават също на една голяма доза креативност, но също така не само става дума за една езикова култура и за едно езиково обучение, става дума за това и да помогнем на нашите курсисти да разберат културата на определената държава, чийто език те учат, за да може съответно и по-лесно да възприемат езика и да започнат да го практикуват с увереност. Ами нека ви кажа как се случва. С влагане на мисъл, сърце и душа, защото едно образование и едно обучение, независимо от това дали се практикува онлайн или се практикува присъствено, просто трябва да има смисъл в това, което правят учителите и децата също трябва да намират смисъл в това, което учат. Като разликите естествено между едното и другото обучение са колосални, но това не пречи, когато има желание от двете страни, обучението да бъде
ефективно. В нашата школа също така предлагаме и занимания по интереси, като това лято вече въведохме нашата лятна занималня и вече до година се надяваме да въведем и една целодневна занималня за по-малките ученици. Настоящите и бъдещите ученици на частна школа Мечтатели могат да очакват допълнително разширяване на дисциплините през 2026 година. Отдадена на развитието на школата, Лили Вълчева признава, че нейната лична мисия напълно съвпада с целите и духа на Мечтатели. Моите планове и амбиции са свързани с плановете и амбициите на моята школа, частна школа Мечтатели, и аз силно се надявам да успеем да разширим още повече дисциплините, които предлагаме, и също така се надявам да направим едно по-голямо образователно пространство, в което още повече деца, ученици, студенти и възрастни хора да открият себе си. На първо място отличаваме се с едно креативно обучение, един креативен образователен подход с една индивидуална мотивация за нашите ученици и курсисти. Отличаваме се също така с това, че се намираме на доста удобна локация. Намираме се в центъра на София. И също така се отличаваме с това, че предлагаме наистина качествено обучение, но същевременно го предлагаме на едни по-достъпни цени.